Здравейте и добре дошли на днешният вебинар "Въведение в терапевтичният коучинг и онлайн подкрепата за семейства". Радвам се, че сте отделили от времето си, за да чуете малко повече за телетерапията и свързаните с нея полезни неща. Първо да се представя. Аз се казвам Петър Лазаров и съм ерготерапевт. Работя с деца и семейства от различни части на България, като имам и структурирана, позиционирана практика тук в град София. Днес ще поговорим за телетерапията като един достъпен и ефективен начин за подкрепа, когато живият контакт е затруднен. Фокусът ни е по-скоро върху ролята на родителя като партньор и върху модела на терапевтичен коучинг. Подход, който подкрепя, смея да кажа, реалната промяна в ежедневието. Телетерапията не е нещо ново или някаква алтернативна или посредствена възможност всъщност. На Запад, Европа, Съединените американски щати, Канада, тя се използва широко, както през училищната работа, така и терапевтичната работа в терапевтичната работа у дома и с деца, и с възрастни. Така че смятам, че нашата страна така има какво да наваксва в тази посока. Да продължим напред. Какво представлява телетерапията? Телетерапията е една форма на професионална и терапевтична подкрепа, която се провежда дистанционно чрез видеосрещи и специализирани дигитални платформи. Това позволява терапевтът и семейството да се срещат редовно, независимо от местоположението, ограниченията в графика си или логистиката. В своята същност телетерапията запазва всички основни елементи на традиционната терапия. Ние продължаваме да правим оценка, да поставяме ясни цели, да прилагаме интервенции и да проследяваме напредъка. Разликата е единствено в начинът на свързване, а не в качеството или в структурата на самата работа. Много важен акцент е, че телетерапията силно разчита на обучението на родителя. Терапевтът не само демонстрира, но и насочва родителя как да прилага стратегиите у дома по начин, който е реалистичен и подходящ за конкретното дете. Това на практика превръща родителя в активен партньор и фактор за реална промяна. Друг ключов елемент е персонализираната работа в реалната среда с детето. Когато терапията се случва у дома, ние виждаме автентичните рутини, взаимодействия и предизвикателствата. Това ни позволява интервенциите да бъдат много по-точни и приложими спрямо ежедневието на семейството. Сесиите в телетерапията са добре структурирани. Работим с ясни стъпки, конкретни инструкции, демонстрации и материали, които могат да се използват веднага. Това създава предвидимост и стабилност в процеса. И накрая, към тази тема, към този слайд, един от най-големите плюсове, според мен, е възможността за ежедневна практика. Тъй като стратегиите се прилагат у дома, семействата могат да упражняват целевите умения много по-често, отведнъж седмично, например, и именно тази регулярност ускорява напредъка и прави телетерапията толкова ефективна.
Защо телетерапията е важна днес? Все повече семейства наистина трудно достигат до навременна терапия, децата растат, развитието си върви напред, достъпът до подходящи специалисти наистина често е ограничен. Телетерапията не е заместител, както казах в началото, а по-скоро разширение и подкрепа, която дава възможност до какво? Дава възможност да достигнем до повече семейства, да осигурим навременна помощ и да включим родителите най-вече активно в процеса. Днес телетерапията има ключово значение, защото осигурява достъп до подкрепа там, където тя най-често липсва на практика. В малките населени места често няма достатъчно специалисти или изобщо няма. Семействата трябва да пътуват много, да чакат с месеци понякога или дори да се примерят с липсата на терапия. Телетерапията на практика премахва тази бариера и така позволява на всяко семейство да се свърже с квалифициран терапевт, независимо къде живее. Прекъсванията на терапиите са друг голям проблем. Те могат да се дължат на болести, транспортни ограничения, натоварени графици, сезонна заетост. Всички тези фактори водят до дълги паузи, които забавят напредък. При телетерапията обаче регулярността е много по-лесна за поддържане и семействата могат да продължат терапевтичния процес дори в периоди, които присъствената работа е невъзможна. Съвременният терапевтичен подход изисква активна роля на родителя. Именно родителят е човека, който е с детето през по-голямата част от времето и който може да прилага стратегиите в реални ситуации. Телетерапията естествено подкрепя този модел. Родителят е в фокуса, участва активно, задава въпроси, получава насоки и демонстрира изпълнението на задачите в собствената домашна среда. И накрая, телетерапията не е просто разговор или видеоразговор. Тя въвежда структуриран терапевтичен процес с ясни цели, конкретни стъпки и реални действия, които се прилагат ежедневно у дома. Това прави интервенцията много по-функционална и реалистична, напредъкът по-бърз и по-устойчив. Семейството знае какво точно да прави и как да подкрепя детето между сесиите, което значително увеличава ефективността. Преминаваме на следващия слайд. За кого е подходяща телетерапията? Тук ще разгледаме видовете нарушения. Телетерапията е ефективна при широк спектър от затруднения, включително аутизъм, хиперактивност и дефицит на вниманието, забавено двигателно, говорно или езиково развитие, сензорни или финомоторни предизвикателства и леки до умерени поведенчески затруднения. В тези случаи телетерапевтичният модел позволява на терапевта да насочва родителя как да прилага стратегиите в реалната домашна среда, където детето прекарва всъщност най-много време. Възрастите подходяща е за бебета, за малки деца, ученици и тинейджери. При най-малките фокусът е изцяло върху коучинга към родителя или така наречената ранна интервенция, предполагам сте чували. А при по-големите телетерапията работи добре, защото
Те могат да следват инструкции онлайн и често се чувстват по-спокойни и по-ангажирани от дома. Особености на поведението или контекста. Телетерапията е ценна, когато детето се претоварва или разсейва лесно в кабинет, но е по-спокойно у дома. Когато се налага активна роля на родителя, когато достъпът до специалист е ограничен или когато е важно терапевтичните стратегии да се прилагат точно в контекста, в който функционира ежедневно. На пода, в дневната, по време на игра, рутините, храненето. Как протича телетерапевтичната сесия? Телетерапевтичната сесия има ясна и предвидима структура, която гарантира ефективност и ангажираност на семейството. Първата стъпка е подготовката и свързването. Семейството се настройва, подготвят се нужните материали, а ние проверяваме техниката и започваме с кратко ориентиране към задачите за деня. След това провеждаме кратък разговор с родителя. В тази част изясняваме как е минала седмицата, кои стратегии са били приложени, какви затруднения са се появили и какви успехи са постигнати. Този разговор всъщност ни дава насоки как да фокусираме текущата сесия, така че тя да е максимално релевантна. Основната терапевтична част всъщност е сърцето на сесията. В зависимост от целите, терапевта демонстрира техники, дава инструкции или насочва конкретни действия на родителя и детето. Често работим върху умения, които се случват естествено в домашната среда. Това са играта, различните рутини, комуникацията и поведението. Активното участие на родителя е много ключов елемент. Всъщност, вместо терапевта да прави всичко, родителят изпълнява задачите. Пробва, демонстрира, задава въпроси. Това е моментът, в който всъщност коучинг модела се проявява най-силно. Родителят практикува на място, а ние даваме обратна връзка, корекции правим, ако се налага, или даваме насоки, но в реално време. В края на сесията правим заключителна обратна връзка, обобщаваме какво се получи добре, какво да се упражнява през седмицата, кои 2-3 конкретни действия са най-важни и уточняваме какво да очакваме в следващата сесия. Така семейството си тръгва с ясни, изпълними стъпки и най-вече увереност как да подкрепи детето в ежедневието. Каква е връзката между телетерапията и коучингът? Телетерапията и коучингът, моделът на коучинг са доста тясно свързани, защото дистанционният формат естествено насърчава активното участие на родителя. Вместо терапевта да работи директно с детето, той обучава и насочва родителя как да прилага терапевтичните стратегии в ежедневните ситуации у дома. Това превръща родителя в двигател на, ако мога да го нарека, на промяната, а не в страничен наблюдател. Онлайн форматът е изключително подходящ за коучинг, защото терапевтът вижда детето и родителя в техния естествен контекст. В реална обстановка, с реалните рутини, играчки, взаимодействия. Това дава възможност насоките да бъдат много по-точни и приложими в ежедневието, а не абстрактни или откъснати от реалността.
В този процес родителят има активна роля. Той не стои пред екрана, а практикува, пробва техники, задава въпроси, получава обратна връзка на момента. Това е същността на коучинга. Учене чрез действие, корекция и подкрепа, а не просто получаване на някаква информация. Сесиите са фокусирани върху няколко конкретни изпълними стъпки, които семейството може да прилага ежедневно между срещите. Това прави терапията по-постоянна, по-функционална и много по-ефективна, защото напредъкът идва от, така, ако мога да ги нарека, ежедневните микроинтервенции, а не само от седмичните сесии. Така телетерапията всъщност превръща коучинга в наистина в една реална и устойчива практика. Продължаваме напред. Коучинг сесиите са специално създадени за да. Коучинг сесиите са създадени така, че да подкрепят възрастния основно. Най-често родителят, говоря за коучинг сесиите, родителя или полагащият грижи, да развие умения, които имат наистина реално приложение в ежедневието. Първата и много важна задача е да помогнем на родителя да си постави реалистични, постижими цели, вместо абстрактни желания, като примерно детето да се успокои. Ние работиме върху конкретизиране. Както точно, така, как да кажа, как точно реално искаме да си представим дадената ситуация, какво точно искаме да видиме, кога, в какъв контекст и как всъщност да разбереме, че имаме напредък. Това прави процеса управляем и мотивиращ. Следващият ключов елемент е развитието на стратегии за справяне с конкретни ситуации. В коучинг модела не говориме общо за поведение или умение, а работим върху конкретни моменти. Хранене, игра, преходи, трудни реакции, избухвания, затруднения в комуникацията. Родителят научава какво да прави преди, по време и след конкретната ситуация, за да подпомогне детето. Коучингът също така насърчава родителите да са самостоятелни и уверени на практика. Целта всъщност не е родителя да зависи от терапевта, а да стане по-уверен в собствените си умения. Защо? За да може да реагира адекватно в различни ситуации и да усеща, че има контрол и разбиране върху процеса. Това е решаващо за устойчива промяна наистина. И накрая, една от най-големите ценности за коучинг подхода е, че пренася терапевтичният процес извън рамките на сесията и го внедрява в реалния живот. Не разчитаме на 1 час седмично, а на множество малки моменти в ежедневието, в които се случва истинското учене. Когато родителят прилага стратегиите в естествен контекст, ефектът е много по-голям, а напредъкът е по-бърз и по-стабилен. Какво представлява моделът на терапевтичен коучинг? Терапевтичният коучинг модел е модел, който поставя родителя в центъра на промяната и изгражда активно партньорство между семейството и терапевта. Първият основен елемент е сътрудничеството. Вместо терапевта да бъде единственият експерт, който прави нещо с детето, двамата
родителят и терапевтът работят като екип. Родителят носи знанието за детето и контекста, а терапевтът носи професионалната перспектива. Това партньорство води до по-реалистични решения, мога да кажа, и много по-бърз ефект. Вторият елемент е овластяването. Коучингът има за цел да развие увереността и уменията на родителя, така че той да се чувства способен да подкрепя детето в различни ситуации, без да чака напътствия през седмицата. Вместо да зависи от терапията, семейството започва да разбира механизмите за поведението, да разпознава моментите за намеса и да прилага стратегиите самостоятелно. Този процес е изключително мотивиращ и създава устойчиви резултати. Третият, също много ключов компонент е целеполагането и рефлексията. В коучинг модела работим с много конкретни ежедневни ситуации. Например, хранене, преобличане, игра, реакции при промяна, трудни преходи. Поставяме ясни цели, които са измерими и свързани с реалното поведение на детето. След това ги проследяваме чрез рефлексията. Какво е работило, какво е било трудно, какво може да се промени. Това прави процеса изключително практичен и ориентиран към реални резултати, а не към абстрактни концепции. В същността си терапевтичният коучинг е процес на осъзнаване, създаване на умения и увереност и устойчивост в семейството, както казахме, с фокус върху съвместната работа, реалните цели и ежедневните постижения. Как протича онлайн коучинг сесията? Онлайн коучинг сесиите имат ясна и подредена структура, която подпомага фокуса и ефективността. Първата стъпка е подготовката и изясняването на фокуса, върху какво се фокусираме. Тук родителят влиза в срещата с конкретни наблюдения или трудност, а терапевтът задава кратки насочващи въпроси, за да очертая темата. Това създава яснота и очаквания за предстоящата работа. След това преминаваме към съвместното изследване и определянето на целите. Обсъждаме какво точно иска да постигне родителят, в коя ежедневна ситуация се случва затруднението и как изглежда успехът. Това е ключов момент, защото коучингът работи с много конкретни, реалистични, измерими цели, както казахме, съобразени с самата рутина, а не с абстрактни желания. Следва изграждането на стратегии и план. Терапевтът и родителят анализират какви поведения, умения или средства могат да се приложат. Разглеждаме възможни подходи, какво да се направи преди ситуацията, как да се реагира по време на нея и как да се затвърди поведението след това. Изготвяме ясен, кратък план от няколко действия, който родителят може да започне да прилага на практика веднага. Четвъртата част е свързана с практически насоки и домашната интеграция. Тук превръщаме стратегията в в конкретни инструкции. Какво да каже родителят, как да структурира средата, как да подкрепи детето в конкретният момент. Даваме реалистични примери и микростъпки, които да бъдат приложени още същия ден или
поне същата седмица. И накрая проследяваме напредък. Това се случва както в края на сесията, така и при следващата среща. Родителят споделя какво е работило, какво е било трудно и какво се е променило. Така се прави на практика рефлексия, коригира се планът и се задават следващите стъпки. Този цикъл на изпробване, наблюдение и подобрение е в основата на коучинг подхода и води наистина до устойчиви, реални резултати в ежедневието на семейството. Ползи от телетерапията и коучингът. Телетерапията и коучинг моделът носят наистина значими ползи, както за родителите, така и за терапевтите, защото създават по-директна, практична и устойчива форма за работа. За родителите основната полза е чувството за увереност и яснота. Вместо да се чудят какво да правят в трудни ситуации, те получават конкретни стъпки и най-вече така разбират защо тези стратегии работят. Това им дава усещане за контрол и компетентност, което е изключително важно за напредъка на детето. Втората полза са реалните резултати. Тъй като коучингът се базира на приложение в ежедневието на практика, промените се случват в реална среда, а не само по време на терапията. Малките подобрения в ежедневните рутини, например по-лесното обличане, по-спокойните преходи или по-добрата комуникация, се случват бързо и са много видими за семейството. Третата полза е достъпността и гъвкавостта. Семействата, които живеят далеч от специалисти или имат динамичен график, могат да получат качествена терапия без нужда от пътуване, без пропуснати сесии и без сложна организация. Това доста улеснява процеса и намалява стреса около него. За терапевтите телетерапията също носи съществени предимства. Първо, работа в реална среда. Вместо да разчитаме на разкази или наблюдения в кабинет, виждаме детето у дома. Как играе, как реагира, как семейството взаимодейства. Това прави нашата интервенция много, много по-точна и много по-персонализирана. Втората полза са ангажираните семейства и по-устойчивите резултати. Когато родителите участват активно, когато практикуват и разбират процеса, промяната е по-бърза наистина, по-дълбока и много по-трайна. Коучингът превръща семейството в истински партньор, а не в пасивен наблюдател. И накрая, телетерапията разширява практиката също и на терапевтите. Тя позволява да работиме с повече семейства от различни региони, без ограничения на логистиката. Освен това, дава възможност за прилагане на коучинг модела по най-естествения начин, чрез наблюдение, насочване и подкрепа в моментите от реалния живот. И стигнахме до последният слайд. Какво следва? Тук искам да ви споделя на база на това, което ви разказах и през последните месеци. В момента нашия екип започна да развива проекта Телетерапия България като инициатива за една бъдеща дигитална платформа, която
може да среща както терапевти в установени и научно доказани терапевтични дисциплини, като а, логопедия, психология, психотерапия, кинезитерапия, ерготерапия, а, по начин, който те ефективно да си взаимодействат и да използват коучинг модела, за който ви разказах, да работят както с родителите, така и с родителите и децата в тяхната реална среда. На този етап за мен е много важно да чуя вашето мнение, нужди, идеи, трудности и интерес към такъв вид онлайн подкрепа. След вебинара ще получите линк към кратка анкета. Вашата обратна връзка наистина ще ни помогне да изградиме ресурс, който да ни послужи за по-добро формулиране и изграждане на услуги, насочени към семействата и към терапевтите. Благодаря ви, че сте тук и съм готов за въпроси.